Вкусни, домашно приготвени корабийки и козунаци и красиви аранжировки с боядисани яйца предлагаха от Интеракт Хасково. Днес специално организираме благотворителен базар с цел набиране на средства за ваксини срещу детски паралич, което е една много коварна болест. Благодарение на Rotary International днес е разпространена само в 3 държави и се надяваме да изкореним дори и там. Момичетата са от различни училища, обединени от желанието да помагат. Парите се изпращат в Америка, където е центъра на Rotary International и всъщност оттам те се разпределят за ваксините. Пожелавам на хората да са с семейството си, да си изкарат добре и да спазват светлите християнски традиции, за да не бъдат изкоренените.